Наш гост е Антон Ангелов, който е началник сектор планиране, превантивна дейност и контрол на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Добро утро! Добро утро! С колко районни служби разполага Варненската дирекция и с колко специализирани групи за извършване на спасителни дейности? Разполагаме с 8 районни служби пожарна безопасност на населението. Те са дислоцирани, значи във Варна, да кажем, са 3, но те обслужват, една от тях обслужва и Аксаковската селищна система, Агигнатово, друга от тях обслужва община Аврем, община Белослав. Отделно имаме в Провадия, Долни Чифлик, Вълчи дол, Девня и някой да не пропусна още, Дългопол. Имаме участък в Бяла и група спасителна дейност, която се намира в Аспарухово. Това е. А колко екипа дежурят в рамките на едно денонощие и достатъчни ли са те? Термина екип все още се уточнява в наредбите. В момента има проект за наредбата за пожарогасителната дейност и този процес все още се изчиства. В момента, да кажем, вчера, да кажем, са дежурили, да кажем, 4 водача и 4 бойци в първа районна служба. Като във втора, да кажем, са били 2 водача, 3 бойци, в трета са били 3 водача, 3 бойци. Все още термина екип не е изчистен, просто се дежури със състава, който е в момента. И предполагам, че това нещо се изчисти най-скоро време за самите екипи. А тези дежурни достатъчни ли са през лятото? Лятото е най-натоварения сезон, включително освен жътвата и основното не туристическата дейност, която се натоварваме. Да приемем, че една районна служба от тези, които покриват селищните системи, Варненска районна служба, която покрива селищните системи, да кажем втора служба, която покрива община Аврем или община Белослав, съвсем реално тя да има примерно 2 пожара едновременно в горски район или в Стърнище или в нещо подобно сега летния сезон. При една опасност за населено място, естествено, че ще се пратят на помощ автомобили от централната служба, която се намира на техникумите, а там са 4 бойци. Едно изтегляне на хора от тук вече довежда до един стрес и едно натоварване на състава, който тук трябва да покрие пожарите. Което не мога да го кажа като достатъчно. Какво налага командироването на служители от вътрешността на страната в помощ на варненските пожарникари? На съветите по туризма, които бяха преди началото туристическия сезон, включително там участват и други институции, представители на общината, на курортите, комплексите. Основният проблем, който се получава е разстоянието, което се покрива за някакъв период от 20 минути. Говоря от службата, която осигурява комплекса Златни пясъци. Това е службата на техникумите. Това разстояние варира. Може да има пикови часове, с задръствания, може да се увеличи. Като 20 минути са много време за един пожар, за неговото развитие. И тези неща са наблегнати на тези комисии и това е основното, което налага тези неща. Какъв период ще бъдат в помощ на варненските екипи? В момента нямаме екип от регионална дирекция ПБЗН, командирован или пък поставен на дежурство за комплекса Златни пясъци. Доколкото знам, имало е търсене, запитване от община Варна чрез главната дирекция на пожарна безопасност и защита на населението до министра, но няма такава разпоредена задача. Сега самото командироване е свързано евентуално и с разходи по командироване на служителите от страната, както с пътни, с пане, но към момента
самата община си има сключен договор с търговец, извършващ такава дейност, но това изобщо не ни спира или, как да кажа, ни дава право да не... Пожара си е наш. Ние отиваме и си го гасим. Това си е нашето задължение. Пак комплексът ще се покрие от службата, която е разположена на Спирка техникумите. Централна първа служба. И сега виждаме кадри от демонстрации, как се горят пожарите. Каква е статистиката от миналите години за пожарите през летния сезон? Тук съм приготвил няколко цифри. Има разлики. Значи, гледаме един период от 1 юни до края на този месец, до 37-ми. Аварийно-спасителната дейност е увеличена някъде 7 пъти. Това го давам като причина, може би, основно наводненията, които наложиха отводняване на сгради и други подобни дейности. Но като цяло имаме за периода от 1.6 до 37 към 900 излизания, като от тях за пожари са 146 броя. Като сравнително мога да кажа друго, че пожарите с материални загуби са намалени, близо с 45 броя, в сравнение с същия период за миналата година. Загиналите за същия период са 2 към 2, говоря от пожари. Иначе имаме намаление в унищоженото имущество, най-голямо е намалението в сградния фонд. Близо 4 пъти в унищожение сграден фонд за същия период. Контейнерите поне често се паляха и там има значително намалението. В леките автомобили имаме значително намаление. За тази година имаме намаление. Имаме подобрение, да. Казано, ако може да се каже по този начин, но основно водещ фактор при пожарите е транспорта и жилищното стопанство като отрасли. И при тях селското стопанство има най-голямо намаление като отрасъл в намаление на броя на пожарите. В жилищно също имаме намалението с 14 броя. Да кажем, сигурно се повишила вече пожарната култура на населението. Вземат се повече мерки. Да, какво да направим Какво смятате, че трябва да се направи в посока превенция? Като статистика, първо виждаме, че най-много са пожарите от късо съединение. После вървят технически неизправности, небрежности при боравене с огън. Не оставяйте включени уреди, като напускате дома си. Това е основното. Другото, което е сега е летния сезон. Почва да се чистят вили, да се събират, да се палят отпадъци. Всяко едно запалване такова, между другото, сега е пожароопасен сезон, изобщо е забранено да се палят такива отпадъци. Може да става запалване на огън само на определени места. Даже едно посещение по гробищни паркове, свързано с палене на свещички, пак е опасно, защото той в гробищния парк е в горски райони и ни създават много проблеми тези неща. Пикници, фасове, в момента се търсят места за паркиране покрай плажната ивица. Моля гражданите за едно изключително внимание към тези неща. Просто много ще ни е натоварено. Очаквам, до сега бяха дъждовете, очаквам вече да се развият пожарите в сухите треви, горите, а пък времето там, което се изразходва, е много голямо за хората. Площта е голяма, свързана е с обикаляне с всичките участъци, с организиране на много хора и с една голяма натовареност. Между другото, каква е наказателната отговорност? Вие споменахте, че вече не може да се горят отпадъци навсякъде, а само на определени места. Ами, по-малко от 200 лева няма да има. Оттам нагоре продължават работите. Така че гражданите да внимават. Все пак за нещата ще има и глоби. Нали? Няма да останат така. Който е виновен, ще си носи отговорност. Да не говорим, че при едни по-тежки действия може да се отиде и до по-тежки наказания.
говорим едно запалване случайно, може да доведе до запалване на големи горски райони, застрашени селски села и други подобни. Трябва да се внимава определено. Трябва да се внимава определено, да. Какви са другите най-чести причини? Вие споменахте фасове. Ами най-честите причини, значи вървим късо съединение са най-честите, след това вървим техническата неизправност, небрежност при бораване с открит огън, след това имаме вече природни явления, някой път имаме умисъл, други са още в процес на установяване, просто се води експертизи и други разследвания. Това е като причини. Можем ли да кажем, че август месец ще е най-опасния? Не искам да го предричам, но това е натоварения месец. Всяка година този месец така не е натоварен, макар и че сега стана голямото наводнение с Порухово и там работа беше наистина сериозна. Август месец трябва да се внимава най-много като че ли, защото сега почнаха и много топло да е времето и определено... Времето, аз се наблюдавам прогнозата дали ще има леко заваляване към Варна, но в момента не видях. И това води до едно изсъхване на треви и други отпадъци. Един фаз, който се фърля от един автомобил, вече се създаде сериозни предпоставки за възникване на пожар. Отиват примерно двама човека и един водач с противопожарния автомобил. Там имам един голям фронт, който е примерно вече станал към, айде да не кажем вече километър, но примерно 500 метра. Той почва да се гаси, но като почне да гаси, той се разраства в другата страна и времето отива процесът доста дълго. Събират се гасачески групи, помощ от горско, от такива. И сложен процес с много време, просто идеята да се избегне. Трудно се гаси такъв пожар, предполагам, то като тръгне в един момент. Особено ако има и вятър, и който си променя и посоката, в момента тръгва към едно място, в следващия момент духва обратно, връща се наобратно. Техниката не е просто като да я вкараш навсякъде да гаси. То е пресечени местности, трябва на ръка да се ходи с стопалки, което си е една голяма натовареност за състава. Той не е и толкова много, просто се търси помощ за тая работа. Това е там реалната истина. Това е реалността в момента. Да се надяваме, че няма обаче да ни се случат най-лошите неща. И ние се надяваме, но винаги има работа, да го кажа така. Ами, то така, наистина. Ако нямаше работа, нямаше да има нужда от пожарната безопасност, но, за съжаление, имаме нужда от вас и можем да сме спокойни, поне, нали така, екипи ще има. Тази дума екипи, ние казахме вече, че е малко... Ще излезе на ребята, предполагам въпроса ще се изчисти. Аз съм оптимист за тези неща. Трябва да се върви напред в положителна посока. Да се надяваме, че всичко ще е окей. Благодаря на Антон Ангелов, началник сектор планиране, превантивна дейност и контрол на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Лека работа през месец август. Дано да е лека. Ние сега продължаваме напред по телевизия Черно море.